Здравейте, геймери, приятели от VBOX 7, аз съм Марто998 или както ме познават Slow Motion и това е James Bond Bloodstone епизод 3, мисля, че. Тук паркираме нашата кола Астон Мартин. Обажда ни се Танер, някакъв агент от тайните служби на кралството или кралицата. Така. Той ни води към един строеж. Това е Турция. Ако се чудите къде сме попаднали. Сега тук ни спират. Но сега ще видите. Ние се представяме за доктор Бонд. Искал да види някакъв музей или от британския музей. Дава ни шапка. Ми шапка, ми каска. Ние, разбира се, не сме дошли за това и ще я фърлим. Така, започваме нашата мисия. Пак ни се обажда този Танер. Той ни казва, че може да сканираме с нашия смартфон различните неща, които трябва да сканираме, да пратим на този Танер или неговите поданици или колеги, за да могат да разчитат информацията и запазваме нашите сканирвания на телефона. Се отваря вратата. Така, натискаме едно и отиваме там, където пише едно синичко. Натискаме задържаме и сканираме самият компютър, настолен компютър. Да се изразим по-така. Защото ако е лаптоп, вече е друга работата. Тук виждаме някакъв багер и този човек как седи спокойно. Отново изкарваме смартфона, за да видим отново къде се намира този компютър за сканиране, който ни дава нашият колега там. Това е лаптоп. Сканираме отново с задържане на този човек, този не строител ми, този, където работи на строежа, ни вика, за да го последвам, за да отидем някъде. И за да влезем по-точно в там, където работи. И ще разберете по-късно. Тук чекпоинт. Така, сканираме отново някакъв компютър. Така, и изведнъж вратата се затваря. Сега ще ни се опитат да ни убият. Да видим дали ще се спасим. Искат да ни фърлят в някаква необитаема дупка, или не знам как да ви го кажа. Долу канали. Не, че не наблюдаваме сега в Джеймс Бонд с екстремното си скачане. Просто този човек има доста адреналин в себе си. И така, натискаме F и убиване. Тоест, как да ви го кажа, стелт, нещо като стелт е това. Стелт, какво ще означава, ако не знаете? Стелт е нещо като за да не ви видят хората. Ето това е, например. Никой нямаш да го види. Че го ритнахме. Ето багер отново тук. Да на къде ще отидем. Така. Ето тук. Този ще го оставим там. И сега тук ще дойде един, който много ще ни притесни. Така.
Да видим забелязани, но се отказва. Ще натиснем F и отново ще го бием много тихо. Така. Получаваме 3 Focus Amps. Това до Focus Amps е когато заражите контрол, нещо като да тагвате мишената и на slow motion да я забавяте и да я убивате. Контрол плюс ляво копче, Focus Amp, точно така. Защото в миналият епизод се обърках, че това е нещо като звездичка за че ни търсят. По това било много друго. Така тук ще си появи още един наемник на този, който търсим. Доста интересна историята. По-скоро това са си национални терористи, но предишният епизод беше доста по-кратък. Мисията беше 2 епизода, защото доста бързо свършиме. Така, ето тук се показва още един. Ще го убием с телта или както ми се вика, аз не знам точно как. И тук ще убием този и след 10-15 секунди ще свърши епизода. Точно тук убиваме този, сега ще взривим това не успях да го уча. Сега ще гръмне това и това. Довиждане до следващия път.